новините точно в 8. За първи път България и Македония ще честват заедно 24 май. Това ще стане в Рим, където днес на официално посещение заминава българската делегация, водена от премиера Бойко Борисов. Начало на македонската делегация е Зоран Заев. На връх празника двете делегации ще се поклонят за първи път заедно пред гроба на свети Кирил в Рим и ще посетят базиликата Санта Мария Маджоре, където папа Адриан II благославя славянската азбука и книги. Съвместното българо-македонско отбелязване на 24 май е продължение на договора за добросъседство, подписан миналата година. По-късно днес двете делегации ще участват и на официалният прием, даван от българското посолство по повод празника в Рим. На 25 май пък премиерът Борисов ще е на аудиенция при папата. По традиция, по повод празника, всяка година държавна делегация на високо равнище отива на аудиенция при главата на Римо-католическата църква. Традицията е от 70-те години. Тази година в българската делегация участват и водещи български учени и културни дейци, сред тях председателят на БАН, академик Юлиан Ревалски, директорът на Софийската филхармония Найден Тодоров и други. Екип на телевизия Европа също ще придружи делегацията. Ани Бълджиан и Николай Куманов ще ни информират за новините от Рим днес и утре. През последните години се променя начинът, по който младите хора у нас трупат знания. Те търсят все повече конкретна информация в определена сфера, в която се специализират. От това страда общата им култура, но това далеч не означава, че младите са по-необразовани, смятат експерти. Даваме ви подробности. Младите хора у нас притежават знания, които са по-различни от тези на по-старото поколение. По-конкретни, по-фрагментирани. Те подбират информацията, която да получават и го правят с точна и ясна цел. Това далеч не значи обаче, че младото поколение е по-необразовано или нискокултурно, смята преподавателят във факултета по журналистика и масова комуникация на Софийския университет, доцент Георги Лозанов. Модерната информационна ера, знанието, начинът на възприемане на заобикалящия ни свят просто се трансформира, посочи той. Има едно поколение обаче, което има съвсем друго отношение към четенето, намира, така да се каже, текста на друго място, на екрана, има много по-оттам и различно мислене за самия текст, но много по-бързо и фрагментарно очаква да му се казват нещата, а не в едни цялостни, литературно промислени истории, като от времето на класическия роман, да каже. Това поколение няма да го видите да чете Война и мир. За сметка на това, то има много бърз рефлекс да се ориентира от кратки информации въобще в света. Променят се и сферите, в които хората имат познания. Те стават по-конкретни, практични, за сметка на общата им култура. От някои неща са изключително просветени, които са свързани с технологиите, с този паралелен виртуален свят и така нататък. Плюс, разбира се, с масовата култура, плюс с изкуството и музиката и модите, които харесват. И заедно с това имат една, към всичките други неща, едно доста пренебрежително отношение към всички, така да се каже, това, което на времето наричахме обща култура и се смяташе за задължително. Като цяло нивото на интелигентност сред българите силно нараства. Този процес е свързан с глобализацията и респективно по-високите изисквания за знания и умения на хората. Сега и по другите теми от региона и света. Правителството на Македония няма намерение да се откаже от предложението за име Република Линденска Македония в навечерието на поредният кръг разговори по темата в Нью-Йорк с посредничеството на Матю Нимиц. Предложението на премиера Зоран Заев бе категорично отхвърлено, знаете, от гръцката страна, откъдето заявиха, че добре е накрая Скопие да се съгласи на име за всеобща употреба и на промени в конституцията си. Ръководителят на гръцката дипломация Никос Кодзиас отбеляза, че решение за името трябва да бъде търсено между предложенията на Матю Нимиц, без да се вземе предвид последното предложение на правителството в Скопие. Кодзиас от няколко дни на посещение в Съединените щати, където информира за напредъка в преговорите държавният секретар Майк Помпео и съветникът по национална сигурност Джон Болтън. Гръцкият външен министър допълни, че Вашингтон се интересува много от намирането на решение по спора, но не оказва натиск върху нито една от страните. Кодзиас и македонският му колега Никола Димитров сядат днес на една маса с Нимиц за първи път, след като Заев предложи варианта Република Линденска Македония. Той получи подкрепа само на партиите от управляващата коалиция в Македония, а опозиционната ВМРО ДПМН го отхвърли категорично. Опозиционната албанска партия Алианса на Зиадин Села също твърди, че това е име е удар върху светският характер на държавата. ВМРО ДПМН е категорично против всяка промяна и в конституцията, чрез която да се смени конституционното име на страната в момента. Върховният водач на Иран, Аятолах Али Хаменей,
постави на европейските страни 7 условия, ако искат Техеран да остане в ядреното споразумение след излизането на Съединените щати от него. Хаменео повести тези условия на среща с представители на трите клона на властта в страната. Сред изискванията са мерки, според които Европа трябва да гарантира, че търговското сътрудничество с Иран ще бъде продължено, както и гаранция за продажбата на ирански нефт. И още. Трябва да бъде гарантирано, че Европа няма да влияе на иранската балистична програма и регионалните й дейности по време на преговорите. Хаменей заяви, че в Техеран няма конфликт с Великобритания, Франция и Германия, но заради предишен опит не може да им се вярва. Върховният водач подчерта, че ако Европа се бави с отговор за изискванията, то Иран има правото да продължи ядрената си дейност. Той заяви още, че вече Техеран не може да сътрудничи с Съединените щати под никаква форма. Решението на Аятола Хаменей идва 2 дни след като държавният секретар на САЩ Майк Помпео постави условията на Вашингтон за подписване на ново ядрено споразумение с Техеран. Сред тях бяха оттегляне на военните си сили от Сирия и прекратяването на подкрепата за бунтовниците в Йемен. Минути за изкуство. Непозната до този момент картина на Рембрандт излезе на бял свят. Неен откривател е 39-годишен търговец на изобразително изкуство, казва се Ян Сикс, и за първи път я вижда в каталога на аукционна къща в Лондон. Сега портрет на млад джентълмен е изложена в музей в Амстердам, където ще остане един месец. Холандски търговец на изкуство е направил откритието на живота си в аукционна къща през 2016 година. В непозната до този момент картина той вижда ръката на гениалния нидерландски художник Рембрандт Ван Рейн. Произведението е останало незабелязано цели 4 века. Портретът на добре облечен млад мъж с червена коса бе изложен за пръв път в музея Ермитаж в Амстердам, където ще остане един месец. Това е пръв нов Рембрандт от 1974 година насам. Аз съм търговец на изкуство и разбира се, финансовата изгода е фантастична, но в крайна сметка не заради нея извърших това дело. Обичам да откривам нови картини. Обсебен съм от Рембрандт. И да, получих възможност един път в живота да открия негова творба. Това е направо мечта. С помощта на анонимен инвеститор, Сикс се здобива с портрет на млад джентълмен за 137 000 паунда на търг в Лондон. Имайки предвид предишни продажби на оригинални картини на Рембрандт, тази картина вероятно ще струва 10 пъти повече. С познанията си за художника и периода, дилърът забелязва специфичен вид яка, каквато е носил моделът и който е бил на мода за кратко време около 1633 година в Нидерландия. Освен това, портретът носи белезите на стила, който единствено Рембрандт използва по това време. На финала ще сме ви полезни с още малко информация във връзка с днешният 24 май. Има и организация на движението специално за днешният празник и във връзка с тържествата. Даваме ви веднага подробностите. Празничната програма за Деня на славянската писменост и култура в София налага частична реорганизация на движението. Забранява се престоят и паркирането на пътни превозни средства в района на Националната библиотека. На улица Оборище, между улица Кракра и булевард Васил Левски, от страната на Националната библиотека. На улица Шипка, между улица Кракра и булевард Васил Левски. На паркинга зад Националната библиотека. Шофьорите няма да могат да паркират и около площад княз Александър I. Заради празничното шествие, което ще се проведе от площада пред археологическия музей по булевард Цар Освободител, булевард Васил Левски до паметника на Свети Свети Кирил и Методий, пред Националната библиотека се забранява влизането в двете посоки на пътни превозни средства по целия маршрут до 11 часа. От 10.30 до 12 часа се променят частично маршрутите на автобуси 9, 280 и 306, както и на тролейбуси 1, 2, 4 и 11. На възловите кръстовища в София ще има и засилено полицейско присъствие. От Центъра за градска мобилност ще спират и възстановяват поетапно движението на пътните превозни средства в зависимост от преминаването на участниците в шествието. Европа сутрин продължава. Останете с нас, след малко в студиото влиза професор Михаил Неделчев.